Здравейте! Искам да ви представя нашата формула, която съдържа висококачествен екстракт от билката Tribulus terrestris, още позната като бабини зъби. Този продукт е подходящ при лечението на очни проблеми, отоци, високо кръвно налягане и сърдечни проблеми. Tribulus terrestris или бабини зъби е многогодишно растение, което се култивира в България, Индия и някои африкански райони. Трибулус се споменава още в античните текстове в Индия, които датират от хиляди години. Той се използва широко в индийската медицина като лекарство при сексуална дисфункция и при заболявания на пикочните пътища. Гърците са използвали растението като диуретик, а в Китай и Виетнам се е използвало като лек при хемороиди и при вътрешни кръвоизливи. Освен това, в Южна Африка се е използвало и като средство при лечение на възпаление и артрит. При различни клинични изследвания се е установило, че трибулус може да повиши нивото на сперматогенезата и да подобри сексуалната дейност. При мъжете екстрактът от растението подобрява продукцията на тестостерон, като активира секрецията на хормона. При клиничните изследвания, проведени в България, е установено, че Tribulus terrestris може да повиши нивото на сексуалния лутеинизиращ хормон при здрави мъже с 72% само за 5 дни. Лутеинизиращият хормон регулира продукцията на тестостерон. Трибулус е все по-популярен и сред спортистите, благодарение на способността си да увеличава силата и издръжливостта. Екстрактът съдържа алкалоиди, сапонини и нитрати и е често използван като спортна добавка. Освен това, трибулус се използва успешно при импотентност. Той е известен като натурален медикамент за повишаване на либидото, както при мъжете, така и при жените. Кои са основните ползи при употребата на Tribulus terrestris? Той подобрява мускулната маса и издръжливостта на тялото, стимулира либидото, повишава броя и мобилността на сперматозоидите, понижава холестерола, намалява кръвното налягане, помага при задържане на течности и има силни антибактериални и антигъбични свойства. За оптимален ефект приемайте по една капсула на ден по време на ядене. За да поръчате този и други наши продукти, моля посетете сайта ни bulgaricos.bg. Хубав ден!